Твой ден се завръща след рекламите. Веднага след публичния кръг на консултациите между Има такъв народ и президента Румен Радев, продължаваме коментарите. При мен са журналистите Илия Вълков от БНР, Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа. Здравейте, господа. Здравейте. Здравейте. Сега успяхте да погледнете какво си казаха президента и Тошко Йорданов, представител на Има такъв народ. За мен най-интересната част беше, първо да кажем за нашите зрители, да повторим, Има такъв народ, повтори желанието си да получи третия мандат и да състави експертен кабинет. Разговориха се обаче и за евентуална промяна на системата на управление на страната, за президентска република. Радев отговори, сега да не кажете, че си подаваме топката. Въобще много сладка сценка се получи между двамата, обаче наистина изглеждаше като подаване на топката между двамата. Юри, да. В последните дни имаме на масата вече два сценария за промяна на модела, най-общо казано. Борисов в този ден заговори за гръцкия модел на избирателна система. Сега чуваме пак, Има такъв народ, говорят за президентска република пред президента и той му стане неудобно даже. Видяхме. Аз мисля обаче, че ако говорим в тази тема изобщо, трябва да се върнем към третия вариант, към мажоритарната избирателна система. Това е, би могло да е някакъв изход от този възел, който сме влезли, сме вързани вече 3 години, 6 избори, евентуално 7 на хоризонта. Защо мажоритарна избирателна система? Като изключим, че така го правят в Англия, Франция и къде ли не. Защото предполагат въпротивен модел. Ние имаме пред очите си много добър пример как се гласува мажоритарно. На 4 години гласуваме мажоритарно на два тура за кметове. И кметовете, кметската власт е тази, която всъщност има високо доверие. Имаме примери на фигури кметски с високо доверие, които са близо до хората и трябва да са близо до хората, защото са избрани лично в качеството си на мажоритарни кандидати. И когато правим едно и също нещо, един път, втори път, трети път и така нататък, а дефиницията на глупост, както знаем, е да правиш едно и също нещо в един и същи контекст и да очакваш различен резултат. Няма да се получи различен резултат, дори и на есен да отидем на избори. Трябва нещо да променим. И в този смисъл мажоритарната система, вече другите варианти, които се коментират, гръцкия и президентска република, това са големи теми за отделен разговор. Или? Аз мисля, че мажоритарната система може да реши политическата криза в България, но малко, защото тя ще отключи да влязат в политиката хора, които имат друг тип влияние. И по различен начин ще се прави политика. За мен не промяна на избирателната система е проблема, а това, че участниците в политическия живот отказват да общуват помежду си, отказват да правят компромиси, липсва всякакъв диалог между тях и най-важното е, не искат да делят. Това е големия проблем. Да делят в всякакъв смисъл. От финансовите потоци, то през отговорността. Това е политически, а икономически. Да, това е. Това е големия проблем. А ние виждаме през годините колко пъти експерименти и опити са правили с промяна на правилата на политическата игра, през различни прекроявания на избирателния кодекс и на изборните правила, и то в последната минута на една или друга кампания. Така че не е проблема в това дали сме президентска република, дали ще бъде вкаран гръцки модел и така нататък в България. Политиците и тези, които в момента са част от тази така наречения политически естаблишмент, те искат отново да нагодат правилата спрямо техните интереси. Започваме да мислят за тази тема, не защото искам да коментираме в дълбочина президентска република или промяна на изборните правила. По-скоро ми е интересно дали все по-зачестяващите хвърляния в пространството на опити на политици да хвърлят вината за кризата в системата, не опит да прикрият всъщност собствената си изчерпаност и невъзможност да стигнат до хората и да започнат да коментират собствените им, истинските им проблеми. Защото преди малко чух Тошко Йорданов, който обясняваше, че България била в тежка икономическа криза. Преди малко тук беше Красен Станчев, доцент, един от най-големите икономисти в България, който казва, тук България икономическа криза просто няма. Създаваме ли си такъв тип проблеми без да ги имаме? Те политиците са функция на системата. Съгласен съм с Илия, че наистина непоносимостта, включително лична, неумението да се договарят, бих добавил и желанието постоянно да насъскват твърдите си избиратели едни срещу други, е
причина за това да сме в тази най-тежка политическа криза, казват в новото време на България. Ние станахме световен рекордьор по предсрочни избори за определен отрязък от време. Световен рекордьор сме. Израел май не биеше по едно време, обаче го минахме. И в този смисъл наистина да се намери те политиците как да се променят. Вероятно трябва да се търси някакво прекоряване на системата, защото да се промени хората, които влизат. Ми не знам дали трябва. Ние виждаме, че влизат нови хора. Ето влезе нова партия в сегашния парламент. Тя обаче има ли сили и възможности да промени? При положение, че излизат и толкова смущаващи факти за тази формация. Ние не сме политолози и тримата сме журналисти, имаме по-скоро поглед, бих казал, и върху... Това не означава, че не можем да... Разбира се. Да кажем и ние някоя дума. По-скоро исках да кажа, че имаме поглед и върху начина, по който нашите слушатели, читатели и зрители реагират върху коментарите и новините. Твърди се, че един от големите разломи в момента на политическо и на обществено ниво е геополитически. Наистина ли хората имат се върнаха в началото на 90-те, когато търсеха такъв тип проблеми, или по-скоро този разлом дойде от политиците, които не знаят как да адресират вътрешните проблеми? На мен ми прилича малко сегашното време, на времето от началото на 90-те, когато имаше едни сини и червени твърди избиратели, двуполюсен модел беше утвърден. Сега двуполюсен модел няма, но пак виждаме, гласуват и големите партии, по-големите партии разчитат на едни твърди избиратели, едни малко набройно твърди избиратели. Видяхме ги колко са на последните избори. 3 милиона общо гласуваха. Само да припомня, че имаше референдум за мажоритарна система, на който гласуваха повече от 3 милиона. Повече отколкото за всички партии на последните избори взети заедно. И това наистина е проблем, това остро противопоставяне, желанието на лидерите да говорят само на агитките си. И то ще се възпроизведе по същия начин, ако стигнем и на избори, и до избори на есен. Илия, променихме ли начина, по който електората, гражданите комуникират и говорят за политика през желанието на политиците да сменят дневния ред? Ами не мисля. Аз според мен политиците продължават да не говорят и да не отговарят на очакванията на избирателите, защото ние виждаме, че те се занимават със себе си. Това е големия проблем. Сега, че има външно влияние, че външната политика и геополитическата ориентация на България, изток, запад, виждаме колко започва вече дори евроатлантизма като дума и понятие се изтърква от съдържание. Но това не мисля, че са проблемите на хората. Доходи, сега безработицата наистина много намалява летния сезон, но сигурността, перспективата, образованието, демографската криза, работната сила на българската икономика. Това са все големи проблеми за решаване, но нямате как да бъдат решени чрез тези битки и борби, които водят политическите играчи помежду си. Вие видяхте дори по време на изборната кампания, почти нито една партия нямаше разписана някъде сериозна програма за управление на страната. Едвам се намираха по сайтовете и страниците, които те имат. Дори икономическите програми, вие знам, че вие имате, господин Бързаков, интерес към тази така тема. Да се каже, да. Нямаха, защото те се занимават със себе си, с компромати, с това как да говорят помежду си, да се очернят и да се обиждат и след това, когато дойде време да преговарят, да няма какво да си кажат. Последният сериозен такъв електорален ентусиазъм беше преди 3 години. Идването на продължаваме промяната като партия след излизането им от служебните кабинети на Кирил Петков и Асен Василев имам предвид. Но тогава имаше конкретни послания. ББР, дупка, проблем на ДКК и така нататък, кражби. Сега в момента забелязваме едно тежко клиширано говорено от всички политици. Тук няколко дни следим разговорите при президента.
абсолютно нищо не чувам като ново послание, като въобще, как да кажа, опит на политиците да ентусиазират собствените си гласоподаватели, че и гласоподавателите на другите. Работа ли е на политиците да търсят сърцата и умовете на гражданите, т.е. да ги привличат по такъв по-различен начин от клишето към себе си? Или е работа на гражданите и на гласоподавателите да намират това, което търсят в политиците? Работа е на политиците, основната им работа е това. Да ни разказват техния разказ, тяхната визия, тяхната история за това как ще направи живота ни по-добър. Това е по определение работа на политика и да ни представлява. Проблем е, че ние не чуваме някакви визии и сериозни разкази за бъдещето. Аз поне не виждам такъв. Какъв разказ вдъхновяващ? Има нещо, което се нарича стратегическо въображение. Има липса, то е и глобален проблем, и световен. Има липса на лидери със стратегическо въображение, хора, които да разкажат вдъхновяваща история на избирателите. И това е част от проблема и за ниската избирателна активност. Каква история ни разказват сега? Значи, ако почнем поред, КЕП разказва история за правителство на младсинството, от което видимо дори самите те не са вдъхновени. Останалите политически сили разказват истории за ние срещу другите. ИТН разказва история за експертно правителство, каквато сме виждали преди. И няма нито една някакси, която да е достатъчно вдъхновяваща и да казва как точно ще стигнем до това по-добро бъдеще за всички. Илия, същия въпрос, само че леко ще го модифицирам за тебе, защото преди, мисля, седмица или две, ти направи едно интервю с един YouTube, така, как да кажа, известен инфлуенсър, който е част от тази група хора, които продават лесно смилаеми послания, но пък са атрактивни и успяват да въодушевят хората, очевидно избирателите. Част от хората, гласували за новата партия Величие, бяха провокирани именно от такъв тип говорители. Колко е голяма разликата между тях и говорителите на традиционните системни партии? Много е различно. Но всички се опитват да играят на тази плоскост. На тези новопоявяващите се партии, те наистина се опитват много силно да въздействат емоционално на своите избиратели. Виждаме, че го печелят. Успяват да опъват онези струни, които предизвикват емоция и вълнения, а не толкова да печелят избиратели чрез някакви разумни идеи за промяна на средата, в която живеем, към по-добро или към предлагане на конкретни решения за подобряване на живота им. Ако може да направим разлика, защото днес завършва кръга от разговори при президента Румен Радев, може би по-различното като политическа ситуация с сегашните участници в този парламент е, че почти всички са готови да управляват, въпреки и са готови да управляват, нали, с някои изключения, като Продължаваме промяната, които казаха, че са твърда опозиция, но някои си научиха урока и видяха, че дори да са първи или дори да са най-малките, те трябва да заявят пред своите избиратели, че са готови да управляват, защото някои бяха наказани за това, че отказваха да управляват и поне да се опитат да съставят правителство. Има някаква голяма разлика. А най-забавното е, нали, тези пък най-малките партии, които имат по 10-12 депутата, които претендират, че могат да вземат мандата и да създадат някакво работещо правителство. Накрая и към двамата въпроси трябва да приключваме. Вашите очаквания за това какво ще се случи в следващите седмици, в следващите месеци? Не ви питам само единствено дали ще се създаде правителство, а дали има шанс през някакви политически действия или през граждански действия да прекратим този тип политическа криза в краткосрочното бъдеще. Разбира се, ако има конституционни промени и промени в изборната система, ще отнема повече време. България е страна на неограничените възможности. Виждаме, Брендо излиза, Брендо се връща, Брендо се предава. В смисъл, всичко е възможно. Илия? Аз ще отговоря като някой утвърден климатолог или момиче на времето в голяма телевизия. В следващите 2-3 месеца може да вали, може и да не вали. Или любимото ми журналистическо клише, предстои да разберем. Добре. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Илия Вълков, журналист от БНБ и от БНБ, от БНР. И Юрий Велев, заместник редактор на 24 часа. Поговорихме си за политическата обстановка, въобще за разломите в обществото и в политиката. Надяваме се, че решение скоро ще се намери, най-малкото заради гражданите на страната, за която изглежда, че към момента никой не се интересува. Реклама.